Здравейте, аз съм Николай от ElvisBG и в днешния епизод ще ви запозная с един предприемач, който използва нашата система за управление. Той е собственик на бизнес в сферата на модерното обзавеждане, като компанията им се грижи за всеки един етап от изработването на мебели. Използват най-модерни технологии, инструменти и материали, което им помага да изработват мебели от най-висок клас. Представям ви Добромир от Доброделец. Здравей, Доло! Здрасти! Благодаря ти, че прие поканата и си тук. Благодаря, че ме поканихте. Да. Ще премина направо към първия въпрос, понеже ми е интересно да разбера малко повече за тебе. Първо, разкажи ни кой си ти и как започна да се занимаваш това, което правиш и какъв е профила на компанията ти? Аз съм Добромир Спасов, чорбаджия в Доброделец и занимавам се с мебели по поръчка. Как започнах да се занимавам? Бях професионален и още съм фотограф, като съм снимал в доста събития, спортни, юбилеи, рождени дни, партията, но дойде COVID, бяха забранени снимките и започнах работа в една фабрика за мебели. Също така след производство почнах да монтирам мебели, но като всеки естествен ход на работник или бъдещ предприемач, идва момента, в който да напуснеш работа и да отвориш нещо твое. Дилемата беше голяма, ще имам ли работа, как ще си плащам сметките, банката не ги интересува какъв искам да стана. И в крайна сметка с подкрепата на семейството започна това, което правя сега. Аз и Стив Джобс сме започнали от гаража. Почнах в гаража. Там беше доста неудобно и студено. И вече сме с цех. Имам колега. Супер. Разрастваме се, търсим други. И слава на Бога, без работа не съм останал. Имам работа доста за напред. И се старая с всяка една кутия да се надграждам. Всеки един мебел. Да, много се радвам, че се разраствате и доста вдъхновяващо начало. Ти през работния процес къде повече участваш? В производството или в работата на терен? В началото, докато бях само в гаража, бях one man show. Участвах навсякъде. Сега предимно не се иска да участвам повече в производството, в монтирането, но просто работата е така, че и процеса на бизнеса е такъв, че ме избутват повече пред компютъра, повече на телефона, повече с търговци, с клиенти, с размери, с смятане на оферти и някакси това, което е било в гаража и произвеждането лично от мен е останало на заден план, понеже за да се надскоча работя с проектант, с дизайнер и няма как всичко това да се прави в 8 до 5 от един и същи човек, да отиде до клиента, до магазина, до проектанта, дизайнера, да се срещне разбира и подпише договор. И става много трудно, затова търсим друг човек или хора, дори бригада, за да може да продължаваме напред. Да, разбирам. Аз в началото споменах, че ти използваш нашата система за управление ElvisBG. В коя част от деня и в кой процес използваш приложението и кое ти е по-удобно? Мобилното приложение или може би от лаптоп? В интересна истината, първата половин година го ползвах постоянно от телефона, но отскоро започнах да го ползвам от компютъра, понеже всичко, което правя, снимам фактурите и после вечерта едва ли не да отдъхна, си ги качвам, което става доста бързо пред компютъра. Така в първите дни, докато вкарам
всички данни на търговци и нали... Да. И си викам, това трябваше да е лесно, аз не разбирам нищо и това всичко го правя през телефона. Нали, понеже не... Все пак правя дъски, а не мебели, не IT, но не трябва да се IT, за да правиш, да ползваш това приложение. Да. Много е удобно. В последния месец го ползвам от компютъра, може би и защото да се накефя на новия си компютър. И иначе от телефона, всяка една фактура, която взема от търговец, директно, още докато съм на касата, въвеждам в ElvisBG и ми се доста лесно и доста удобно приложение. Да, благодарим. Да, в началото винаги, докато се запълнят данните, отнема малко време, но пък после не може да се разбере къде се спестява времето. Колко време ти отне да свикнеш, след като се регистрира, имаш и тестовия период, колко време ти отне да свикнеш така с цялото приложение? Може би седмица, дори по-малко. Пак казвам, до въвеждането на голяма част от търговците, в които търгувам, нали, те не са толкова много, нали, наемодател, колега, счетоводител, да, и разни други търговци, с които пазарувам ежемесечно. Но приложението е интуитивно и доста лесно, нали, дори не съм гледал и уроците, които са в YouTube за въпросното приложение, доста лесно се получават нещата. Да, наистина няколко пъти съм те звънял за е нормално. За какво ли не, но след всичко това, може би, защото сам не съм се играл да се сетя, към нали има така кой да ми дъхне телефона. Единственото приложение с кол център, за което ползвам, и може би единственото, за което плащам, но се заслужава всеки един лев и ми е в голяма помощ, нали, това приложение. Ти спомена преди малко счетоводител и моят въпрос е как възприе счетоводителят ти това приложение? Счетоводителят си помисля, че имам друг счетоводител, с който да го проверявам, или пък съм доста добре финансово подплатен, защото като му пратя финансовия отчет с фактура за него, да. И счетоводителът почти няма какво да върши, нали? Да. Всичко е свършено преди да отиде при него. И оттам нататък на него му трябва да подава документи. Не казвам, че е лесна работа на счетоводителя. Ако беше лесна, нямаше да съм затворите половината. Обаче съм доста доволен от... И те също са доволни, нали? Аз от счетоводителя и приложението, те от мене, без да знаят. Да. За моят помощник. Супер. Да, то нашата визия и идея е до някъде да успяваме да помагаме и на счетоводителите, да им спестяваме време, да даваме подредени отчети. Кажи ни, кое предизвикателство решаваш, като използваш Elvis, което сте срещали преди в вашия бизнес? Преди да се запозная с Elvis и да възсрещна, ми беше много трудно да изчисля печалбата си и изобщо си има ли такава. Да. Понеже от всеки продукт, който правех, бях на печалба. Но на края на месеца бях на минус. Това не знам как се получаваше. После, естествено, разбрах, нали, заради твърди разходи, които имам и така нататък. И много търсех как да изкарам. Походих с тефтер в джоба, химикал. Записвах си ден по ден, бях взел тези тефтери, където са с ден по ден. Да. И си записвах всеки разход и всеки приход, който правя, и на края на деня смятах на плюс ли съм, на минус ли съм. И въпреки, че някои от дните бяха плюсове, на края на месеца бях под нулата. Да. Което беше неприятно за мене и за семейството ми също. Нали? Така малко правиш нещо ново, инвестираш там, нямата по цял ден, а всъщност няма и доходи, нали, с които да отговорим на банката, която търси всеки ден. Да. При което търсих разни вид приложения. Голяма част от приложенията, които намерих, бяха с реклами, не бяха това, което търся. И срещайки Elvis,
elvis.bg са... Ако кажа родих, нали, може да звучи много преувеличено, но всъщност ми помогна много, защото почнах така да се забелязвам, да си правя примерно финансов отчет от началото на месеца до 10, до 20, до 30. Сега вече като имам история назад, ги връщам, понеже този бизнес е малко на 3 месече, нали, не търговия, в която да купиш хляб и да го продадеш, без да искам да кажа, че е лесно, нали, но е нещо, което рядко хората нямат ежедневна нужда от него. Другото, което се изразходва време, минава много време, докато се стигне до крайния продукт. Да. И процесът е голям, нали, ако се прави кухня, те са крака, лайсни, няколко вида плоскости, електроуреди, смесители, мивки, лето светлине, травчета, толкова много компоненти, трябва да ги навържиш в едно изделие и почнах да си записвам. Това отива при този клиент, това при този клиент и почнах да си ги подреждам и ми стана много по-лесно, така изчислявам печалбата си, виждам къде давам повече за разходи и къде ми отиват разходите, следя си нещата и както на счетоводителката помогнах, казах по-рано, така и помогнах много на мен. Най-вече разреших къде са ми минусите, къде са ми загубите, за да мога да ги минимализирам. Те са неизбежни, но да ги намаля и да изплувам, така да кажем. Да, много се радваме, че сме били полезни с това да се подредиш по някакъв начин бизнеса. Следващия въпрос е, какво би ни препоръчал на нас? Освен да сте все така готини и отзивчиви, мерси. Ами, какво бих ви препоръчал? Не виждам какво мога да ви препоръчам на професионалистите това си, да ви давам съвети. Правете това, от което разбирате и продължайте да слушайте се в клиентите си и те ще във водят. За момента не се сещам, но след интервюто, ако се сете нещо в процес на ползване на Елвис, със сигурност няма да ти го спестя. Да, обратната връзка е много важна. Благодаря ти за милите думи. Какво би пожелал на нашите зрители? Да вярват в себе си. Ако някой от тях иска да стане мембелист, да ми се обади, търсим хора. И бих им пожелал най-вече да вярват в себе си и в това, което правят. Няма да останем безнаказано. Благодаря ти много за този разговор. Мисля, че се получи интересен разговор. И аз ти пожелавам много успех в всичко, което правиш в бъдеще. Нашата мисия в Елвис е да правим дигитализацията за бизнесите лесна и достъпна с работещи решения. Очаквайте и следващите епизоди на Хрониките на модерните бизнеси. А ние сега с Добо ще си допием кафето. Чао! Чао!